Където и да отидеш, тръгни с цялото си сърце. Това прозрение на Конфуций е изключително подходящо за начало на днешното издание на Дромомания по здравната телевизия Кот Хелт. Аз съм Магдалена Гигова и съм ви поканила наистина сърцати гости. Това, че 70% от държавата са или атеисти, или мюсюлмани, не помръчава ли някак си любовта? Защото предполагам, че има една част от доста втвърдени мюсюлмани. Значи това, което ми направи впечатление, правейки проучвания за, за моята а, диссертация, а, аз попаднах на много снимки на свещеник и на имам. Uh, и uh, прегърнати. И uh, това, което ми прави... Но, но това, нека го оставим на страна. Това, е, това не е снимки, ли в миналото? Това, да, да, това е в миналото и затова, може би, както ето логично е да ми зададеш този въпрос. Uh, това е така. Но, изхождайки от сегашното положение, например, родители, роднините на жена ми, м, когато идват тук на гости и така нататък, и си говорим с тях много пъти са им звъняли по телефона и а, точно по тези мусулмански празници и те, се, и те поздравяват. Значи, а, поздравяват своите приятели по, те, а, нали, по телефона, съответно, говорят си с тях. Те имат много силна взаимовръзка помежду им, защото а, те не приемат религията като разделение между мусулмани и между, и между християни, а я приемат като а, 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 стремеж към любовта към Бог който в случая е навсякъде и един за всички. Предполагам, че мълци на българи са ходили точно на делтата на Ориноко, но аз четох, че през 1498 година, когато я открил Христофор Колумб, той е смятал, че това е море. Тя толкова огромна е била тази делта, че той е бил абсолютно убеден. Та са 200 притока, които пристигат а... в тази гигантска река. Да, аз а, специално нали, по отношение на Христофор Кумпа, на мен той разбира се е ми един от най-любимите и той именно Венецуел всъщност по начина по който са нагледили името е малката Венеция. Не можах да видя 200 притока, но моята детска мечта от книгите, които ми се беше случвало да чета, всъщност детската мечта беше да видя пирани, които видях в изобилие и розов делфин, който е единственото място в света, където има розов делфин, въпреки че аз видях втората половина на делфина и видях само един, всъщност е в делтата на Ориноко. А, може би... Чек само да питам, розов ли е? Розов е. Светло-розов, но е розов. Наистина е, е светло-розов, но е розов. И може би най, най фаноналното нещо от нещата, които ми се случиха по границите на Венецуела, всъщност с границата, където е с Гаяна, си направих един нощен тур, където видях милиарди звезди. Нали? Той е много близо до екватора, разбира се. В Гарвано черното небе видях милиарди звезди, което беше поразително. И много ярко, поне пред очите ми, се виждаше всичко това, което ни се случва да виждаме като деца нали? на картата. Това беше поразително. Хората също, децата. Аз се върнах като най-щастливия човек от Венецуела, като най щастливия човек, аз защото видях колко са, на много места ми се е случило да видя бедни хора, но в цялата им обреченост хората там живеят с 60 долара, това са едни от най-щастливите хора, особено по Делтата на Риноко, за която ме питаш, най-непринудените и, и най-във отнасянето си доволно щастливи, които ти подаряват усмивките си. Това ме порази. И наистина се върнах като най-щастливия човек. Водопада Хел, нали всичко, което сме чели, е малко от това, което аз преживях. Просто имах чувството, че от небето... Седях цял ден, не можах да мръдна от тази гледка. Човек има чувството, толкова малък се, се чувства, всъщност как, как от небето тонове вода се изсипват. Никога не ми се е случило подобно нещо.